2, 3, 4. Let's go now. Това от началото. Фейл от начало. Стане вече. Аре, говори, бе! И здравейте хора, в днешното видео ще си правим сандвичи за обяд. И ще ви покажа как ще си ги направим. Много добро майсторство, не мога да гласиме шибаната камера, защото сме шибани овчари. Това ще ви убие с това, разбирате ли така? Саламалетка. Сак? Брат, то само става. Я да го помириша. Имаме фал. Саламът е... Не го пипай, ще се заразиш с спин. е развален и смърди на умрели. Добре, дай хвали Така го че- кофа. Нема да правим със салам. Хвали го кофата. Бързо кофа. Това не е у нас, бе, аз не живеем тук, бе. Добре. Това е канала на мене, Ташака и на този осмотаняк. Ще го смачкам. Вижте просто какво майсторство. Вижте само. Там е така. Цак, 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 цак. Айде, с какво ще го правим? За малко. Сега. Вади кашкавалец. О, пада, пада. Пада камерата. Чакай. Що се обърна телефона? Има фал, лек. Фал. Сега казвай. Хора, ще ги правим с кайма и кашкавал. Шибаното лице. Ето, кашкавала. И сега почваме да режеме. Кимичката е готова. Чимишка. Сега ще изпълним още 3 секунди. Дай хлебеца да го намажем с масло, бе. Дай да загреем скаричката. Къде е? Скаричката шкаф. Ето там. Не оттъп, защо си ги изградиш? Къде е тук, бе? Долу погледни. Може да я видиш. Имам същата скаричка. То кой няма такава? А моите е по-изчистена, бе. Моите е по-изчистена. Сега тук вадим кашкавала. И ще нарежем. За малко да върнем му контакта. И ще нарежем едно парче. Тя тук ли седеше, бе, Максиме? Само гледай, да не се запали. Гледаме се да не гори кабела. И как да гледам, като той се гори? Просто така. Да, идеално. Сега, че ги изкараме преди да стане топло. Малко тишеро. Сега чакаме. Взимаме нашето професионално ренде. Чакай да го покажа. То не трябва ли да е така? Ето го нашето ренде. Не трябва ли да е така, бе, Максиме? Не бе, трябва да се сложи горе това. Ние сме малумици. Хората знаят. И почваме да рендосваме кашкавалец за нашите сандвичи. Внимавайте естествено да не си скълците пръстите, за да не ревете. Да не ядете сандвичи с кожа, защото не е приятно. Изобщо не е приятно. Не, много е приятно, бе. Как не е приятно? Мазохист. Това не, бе. Аз съм Пенко от трависта. Аз съм да без пест. Ти нали знаеш, че първо трябваше да мажеме филиите и после отгоре да го сложим на... Ма ние сме ще ги мажеме. С масло. Що масло, бе? Па я си ги правим Какво с масло. масло, бе? Край си ги. Все едно, че сложиш масло и отгоре ти сложиш маргарин, защото не може маргарин Не без ма масло. стигне това за. Тук, бе, че ти избавям с Ти рендето. така ще направиш. Абе, аз слагам масло и турам шибания кашкавал и го турам да се пече на 500 градуса, да се изгреи. Абе, колко фили трябва да вземем? За мен е 2 за тебе, 2 за Вики, 2. Си си показал шибания корем, немаш почки. Той е леко с психични отклонения. Кой бе? Това момченце тук. Това момче. Момчето, което седи право пред вас. Пред вашите очи е малко болен. Ето, той е болен. Сега, първите филики. Значи първите филики ще играме как той се крати, кои са на първите филики. Абе, типа си е бати зверо. Как той ця хартия? Масло? Нали, не ме слагаме. Добре, аре без масло ще ги Тия правим. масло, аз знам.
Чакай да покажем на хората как слагаме. Така. Покажи на тия хора. Как самяташ? Ще ни такова за авторско право. Ма вие измихте ли си ръцете? Да, моите са, аз си ги А ти? аз. Не си си ги мил, ти си барат ташаците и не си си ги мил. Не си. Макси, ти измили си. Да. Нали срах? Кога срава? По сутринта. А след като си сра, мили си ръцете. Епа не, след това бръкнах кенефа и не си ги мих след това. Чакай, ма нали трябва повече кашкавал? Абе, ти добре ли си, бе? Колко кашкавал Епа има до толкова тебе? трябва, бе. Вие не сте добре. Аз си го режем на парчета и изобщо не знам И аз какво трябва. така го правя. И пада Ти ли така го правиш, браво? Да, и аз така го правя. Първите ще са твоите. Притискам моите. Да, след това са моите, Вики, ти си последен. Мерси, че ми казахте. Ма не ги тупай! Добре, това Да си твоите. смачкам кашкавала. Аз си ги правим как си ще. И аз моите си ги правим как си ще. Сега, Това е по моя, не по моя начин, защото аз ги режа, ама Макси вземата на рендосова шивания кашкавал. то трябва да се нарендосва. Ти па не си добър. Кога па си ме виждал да рендосва? Никога. Така се прави. Добре, сега. Так. Хапваш. Пробвам го. Хубав е. Добре. Те ще го пробвате. Нали не сме показвали какъв... аз показах каква марка кашкавал. Е, бе. Ще цензурирам. Ама ние това видео ще го обработваме ли? Па, не. Ще седя така. Добре. Имаме ли шарена сол? Имаме ли... Имаме. То не имаме ли, ще те смачвам. Аре, тук си. А каймичка ще слагаш? Не, кремичка, без... Тогава ще огрея. Тъп като пасе. Моите са с кремичка. Последно. Това са на Вики сандвич. Абе, я слагай кайма. Няма слаб. Ще слагаш. Няма слаб. Що фризера, бе? Аз седим у нас в хладилника. У нас не съм у вас. Гледай са. Цензурирано е. О, цензурирано. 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 И аз как го клатим 100% ще се види. Сега това е нашата вода. Ние сифваме. Но е цензурирано. Гледайте сега. Това е нашето цвете цензурирано. Сега ще му сипеме малко вода да живее. Не знаеш, че това цвет е изкуствено. Знам. Не е изкуствено. Жива е. Ба живо е. Целуна ли го? Бацилно. Не му умрем. Това е нашата прясна вода. Цензурирана. Нашите цензури. И втори, това е нашето цвете. Нецензурирано. Сега, моите са... А това е Вики овчара. Не знам, виждате ли го. който е цензуриран. Него ще го цензурираме цялото лице, защото И тебе ще е много грозен. Да, Възрекам да. се. Абе, защо сте толкова топли ръцете, бе? Държи тъшака, но поне е топъл. Не го говори, тук ще ни... Ще цензурирам и те глупости на Макси. Ма ти говори за... Тъпконки. Нищо. Ще го цензурирам. Но ще го цензурираме. Папка ме Цензурирано! Това не мога го цензурирам. Хайде! Това беше Максел Драго. Да го знаете. Не ми пука, знаете. Дай ми филичите. Не барай, бе! Али павец. Не си мил ръцете, ти си бара кура и после ги пипаш филите. Моите, че прегора. Да ти горе, бе! Еми сърца остави още малко. Те ти горе. Запали се. Вики ще има най-малко кашкавал. Да. Ами Вики няма кашкавал, бедни сме. Колко минути снимаме? Имаш още едно парче, бе. Мой. Чакай, че ми звънат. Готовите филийки, погледнете колко са вкуснички. Това е шибаната скара на Макси, защото Макси е шибан. Сега ще сложиме на Виктор. Не, това на Виктор. За моите аз ще сложа. Добре, сега ги просто погледнете. Фотография. Погледнете колко е добро. Погледнете колко са добри. Така. Оу! Стига.
бе, че ги прегориш. Ще полегна. Бей пъти, гледай. Вижте го хора. Не ти е под кръста. Ето ги, сега ще оставим камерата. Тук се тескат те липавци, ние сега ще папкаме. Ние разумните хора ще папкаме. Бе, Слава! Всички ще ядеме заедно. На без пес. къде е шарната соба? Чай да му пикам от стаята да вземе. Еко прави. Ого, сега докато слушате това, добре, ще направя едно нещо. Служа чеда! Затвори се, бе. Що че съм чудо? Кой иска кашкавал? Никой. Сега докато слушате топлички. И мога ги пусна, ще малко изкарат. Да стана, да се разтопи чедърчето. Така, вижте се. Сега хора прибираме рендето. Сега ще изчакаме малко да се погори. Я си го изведи, ти сложи чедър. Те вече са ти готови. Сложи просто докато се топи. Защото има още малко да горят. Аз сега ще сложа на моите после. Аз това ще сложа на моите. Я да ги вкара малко. Сали да сложи чедър или после? Как се изгорих, мамо, дева. Сали да сложи чедър. После, бе! Чедър, чакай така. Сега хора ще свърлим бокуците. Как ми е буклуци? След това ще... Чакай, забрави един буклук! Седи до мене! Сега и него ще го правим. Ние преди да хапнем си свърлим бокуците през терасата. По хората сега ще ги целиме с кашкавалец. Не бе, верно, без базика. Чай да свърлим това. Историята за господин Чезър. И умря. Слагай ги, бе! Ма не можем. Аз как си ги служих? Това, бързо. Ма некой седи пред камерата да плямпа. Са, идваме! Кажи. Ще ги сипеш ли? Сега слушам моите. Брат. Погорят. Кажи, бе, сестро. Моето трябва да се погорят. Нали да ми си стъкува чедъра? гледам, брат, така е много яко. Си го размаза. Трябва ти вкусните филийки. Ма говори на камерата, ще седи цял мачок. Кръчесалата шок. Седем устата. Вижте как изглеждат нашите филии. Много яко да вижте как изглеждат нашите филийки. Чай, аз половината неща трябва да ги меткам да се перат. Меткахме ножа за пране. И тъчме саля. Това е моето, между другото. Аре, Викторе, слагай си шибаните филии. Ръгай вътре. Ръгай в чушки в боба. Вижте ги колко са вкусни. Я ги остави на самата маса. Сложи ги отстрани, за да може сипаме покривката. Така. Идеално това. Не бе! Хвърляш на земята! Бухлука е свърлен. Да ми цедър ступа. А сега как? Цедъра, бе! Не, така. Че падне телефона, бе. Не падна. Та-да-да-да-да! Къде е шарената сол, бе? Пред тебе! Чакайте, сега ще снимаме как се изхвърля буклук. Чакай. Сега, вижте как се свърля буклук. Гледайте се. То половината изпоклада на терасата. Чай, вижте, това е знамето на... Това е Покажи нашето знамето. знаме. Той има още вътре, бе. Ма не на терасата, бе. Айде, вече. Погледнете, ще познаете ли в кой град сме? Ние в момента сме в къщите. Там са блоковете. Макси, кога слагам чудо? Кога искаш? Аз живея от другата страна в един хубав блок. Но той не се вижда, защото сме от другата страна на реката. Аз съм от страната към София, тук от страната към Петрич. Ке знам към коя. Така, затваряме шибаната врата и пускаме. Да се снима.
Сега, хора. Яденето е почти готово. Дай вече ти си недотър, дай ти го правя. Дай, Вики. Дай, Вики. Вижте колко професионално слагам шарена сол просто. Погледнете колко професионално сложих. А погледнете този алипавец колко професионално сложи. Изобщо не е професионално. Аз я намазах като си. Аз я намазах като салямче ти. Саляма. Нашата вода, която ще е цензурирана, но вие ще знаете коя марка е. Защото не сте тъпи. Оше! Това ще е цензурирано. Да, пием вода. Сега пробваме. Това е вкусно. Много хубаво. Готово е. Чакаме на Виктора вчера. Папкането. Чакай ти да размажем. Вики, нали си ти като масло? Ти като масло, нали? Сега и... Това е другата ни цензурирана вода. Къде е? Има чиня. Тука. Що да слушаш? Абе, льоловец. Кога си приема от живота? Сега, донеси шибаната филия и я покажи. Да, ти сложа професионално. Аз ще си слагам. Абе, беги как се сложа професионално. Гледай. Сега ме предиш. Аз на тия велики викам топенки. Сега, ела се покажи как папа ще не се потегай така. Сега ще ви цензурираме нашето папа, защото Получил се това като панталони, а това като гъс, който се рее, ето тук му е лайното и тук дупето. А това са панталоните, които Макси като се ре се съблича чисто гол и се ре, защото е малумник. Това ще го цензурираме. Не. Не, бам се. Ще папкаме нашия гъс със свой Виж неча. как се казваш. Те знаят. Те лицеците вече знаят. Те не знаят кой ми е канала. И ние имаме два абоната с този липавец. За Вики, като се махне Вики, си имате колко ти седиш. Много си. Вики е много Шудом добре. се. Вики ви държи канала. Това, че държи камерата, не значи, че държи канала. Държи ми... Не държим камерата. Да, Вики ми държи ти! Това се чу, че той просто така си го каза. И па ти на първия ни клип, ти държи два пъти камерата, аз веднъж. Порано е вкусно. Ама тя държа 20 минути, аз по 2 по 5. Пенките са много хубави. Абе, що не сте скачили това с камерата, бе? Що старал пепелника, бе? Не съм. Ще запалиш фасовете. Тъпо. Не, време е. Еми това хора от нас. Надявам се ви харесва клипа, който така ще ви лайк, коментирайте и се абонирайте за нашия канал. Кажи нещо. Майк. Какво каза? Какво каза ти? Това е много Какво каза ти? Това е много вкусно. Чао, хора, абонирайте. А ти какво ще кажеш? Чао, хора, до нови срещи. Какво трябва? Да се абонирате веднага! А така. Веднага! Иначе ще ви намерим. Веднага! И ще ви свършим буквата. И аз отвори устата. Не. Отвори си така да свърши клипа.